Какво ще купуваш? Едно детенце. Ще купуваш детенце? Не, едно детенце подарък да му купа. Виж ми Гринча. Гринча е топ. Гринч. Искам Гринча да е на Фокс. Няма да ти гледат, но днес ще гледат Гринч. Ами покажи. Дай малко назад. Не се вижда много добре, ама... На Коледен пазар ходи ли? Не. Аз нямам време да си измия косата ти на Коледния пазар. Сами са дали да не отида, мама, като видя какво. Чиста пенсия. Забавно. Но пък имам Гринч. Ево Гринч, покажи. Имам Гринч за приятел. Не, аз искам леко остро. Добре, кажа, виж, трябва да стане сега. Само е тук. Може, защото отстрани ще ти изям ноката. Тоже ставаше така цък-цък. Не, така вика цък. Така си ги прочитавам, че цък. Представи си го. Продължай да си го представиш.